Благодаря, че сте тук и гледате това видео. Ще се радвам да го харесате и да ви е полезно. Днес ще ви представя нашия вариант за пилешка каша. Става толкова бързо и лесно, препоръчвам я на всеки го. Опитайте, няма да съжалявате. За нея се иска силен бульон от цяло пиле, към който освен черен пипер на зърна и магданоз, се добавят и корени за супа, като морков, резани от глава целена, пащарнак, корен от магданоз и една по-едра глава зрял лук. Когато използваме такъв бульон, печели много като вкус, но в него си има и от пилешката мазнина и колаген, който е толкова важен. С две думи, ако нямам такъв бульон, не правя тази рецепта. От оврялото пиле взимаме бялото месо и го накъсваме на конци. Не го кълцам, режа и каквото и да било друго, оставям си го така на фитили по оригиналната рецепта. Сигурна съм, че в почти всяко българско семейство се приготвя каша с пиле, но все пак си има различни варианти. Нашият вариант идва от баба ми и е част от вкуса на детството ми. Ще се радвам да ви се хареса и да си я приготвяте по-често. Тя е лесна и много вкусна. Баба ми е казвала, че по времето на нейната баба не се е ядяло много месо, главно в неделя, от кокошки и петли от гледни от двора. Семействата си имали по 3-4, дори повече деца и на трапезата в неделя всяко е трябвало да си хапне месце. Така била възникнала рецептата за пилешка каша. От обичта на майката да си нахрани добре дечицата, да ги събере около синията и заедно с стопанина си да се радва как сладко си хапват. Важното е да кажа, особено за хора чувствителни към глютен, че брашното се препича до златисто на сух тиган или тенджера. След това се прибавя олиото, колкото поеме брашното, без да плува. Слагат се 1-2 лъжици сладък червен пипер и без никакво пържене се налива пилешкият бульон малко по малко. Той наистина е на око. В смисъл, ако искате по-гъста каша, слагате по-малко бульон, за по-рядка повече. След това добавяме пилешките гърди на конци и пак оставяме за 2-3 минути да клокне. Опитваме на вкус и при нужда добавяме сол.
кашата се остава да клокне на тих до среден огън няколко минути, докато хубаво се сгъсти и мазината леко започне да изплува. Поднася се топла с свежа салата по желание и или поръсена с пресен лук и магданоз. Ние сме сервирали и с печени чушки в чеснов сос. Много са вкусни. Ако искате да видите как ги приготвяме, можете веднага да кликнете на тази рецепта. Ще я добавим и в описанието. Ако това видео ви подсеща да си сготвите пилешка каша, много се радвам, направете си я! Ако видеото ви е харесало, сложете палец нагоре, абонирайте се, споделете и си гответе по-често.